Хора, здравейте! Значи, тук сме на река Малки Искър. Всеки ден идвам страшно много. Разбиваме ги тук на бял черви, на пувчица, старомодното. Гледайте какво става. Не, дайте да чуете. Да пуснем на аванса. Мале, каква красота. Гледайте само какво става във водата. Значи, такива риби има тук в ветрополе на река Малки Искър. Уникално. Забранено е да се лови по принцип, да взимаме, да я хапаме. Затова ние я пускаме, защото не искаме да нарушаваме закона. Но ето както може да видите, красавици. Вижте за какво стана въпрос, хора. Това не е пастърова вода. Вижте. Каква сладичка, красива пастърова. Гледайте. Като да оставим върицата, да ви покажа. Гледайте. Каква балканка. Агресивна, налапва всичко. Гледайте. Красота. Гледайте какво става. Страхотна риба е. Това е.